Но Локомотив сега в по-изгодна, много по-изгодна позиция да атакуват трите точки. Нарушение на Пламен Димов, което със сигурност ще доведе до официално предупреждение за капитана на Спартак, въпреки контузията, която явно получи. Държи се за коляното. Това никак не е добре за Пламен Димов. Видя, че няма как да противодейства на Джовани със скорост и просто реши да го блокира. Мисля, че при подаването, при падането и при сблъсъка между двамата, по-скоро се получи контакта, който контузи коляното на Пламен Димов. А и Ивайло Ненков ще преразгледа ситуацията, дали тук не трябва да става въпрос най-вероятно за червен картон за Пламен Димов. Защото той е последен в защитата на Спартак и по този начин предотвратява излизане на Джовани сам срещу вратаря. Доста разстояние имаше между Пламен Димов и другия футболист на Спартак, който бе зад него и евентуално можеше да покрие едно увисване на централния защитник, така че сега ще разберем дали Спартак Варна ще остане с човек по-малко на терена. Точно така. Нещата отиват към изгонване на Пламен Димов. Няма жълт картон, той се превръща в червен, така че Пламен Димов ще трябва да даде капитанската лента на някой друг, защото Спартак Варна остава с човек по-малко на терена за оставащите 20-ти на минути игра.